Здравейте, драги зрители! Тук съм на едно много гадно и мръсно място, както се вижда. Да. Това е част от пътеката умрялото куче. Горна част, по-точно на тая пътечка. И сега ще се спускам по класическата пътека, мини даунхил. Здравейте! Добър ден, извинявайте! Здравейте! Извинявайте! Баси кепа! Thank you.
този път съм от тук.
работа.